Целта на демонстрацията е да се покаже работа на магнитно-електричен модул за оптимизация, предназначен основно за фотоволтаични системи. Това тук представлява самият магнитно-електричен модул. Това е генератор на импулси, които служат за управление на процеса в модула. С този пробник снемаме входящия ток, с този пробник снемаме тока, който е на изхода. И се обработват резултати на осцилоскоп DPO 3014 Tektronix. Тези пробници работят в честотен диапазон от 0 до 100 кГц. Много добър клас на точност имат, плюс-минус 1 мА. Измерването на тока става чрез използване на ефекта на Хол. Напрежението на изхода на тях е пропорционално на тока, като 100 мV отговарят на 1 А. Това тук са буферите в акумулаторите в една фотоволтаична система, на които са свързани чрез някакъв контролер и панел. Пускаме системата. Какво виждаме? Включваме измерване на ток. Настройваме системата. И тъй. Значи в случая имаме входящ ток и канал 2, синьото, е 4 ампера и 2 десети. Входящ ток записваме се от 4 ампера и 2 десети. Напрежението на входа на магнитно-електричен модул за оптимизация, ето го, тук, снето, това е на канал 1, е 4,2 волта. Записваме го 4,2 волта. Грубо. На изхода какво има? Изхода е постоянно напрежение, така че да позволява свързването към един стабилизатор на напрежение, оттам към инвертора на фотоволтаичната система. В случая на изхода имаме на канал 3 имаме 23 волта, 23 волта, а тока, който е на канал 4, то е 2,47 приблизително 2,5 ампера. Така. Това е системата по време на работа. Тук имаме канал 3, напрежението на изхода, и канал 1, както казахме на входа, импулсчетата от жълто, които са тези импулсчета. Продължителността на импулсите, на управляващите импулси, е някъде около приблизително точно 560 микросекунди. Интервала, в който се повтарят, е 20 милисекунди. Периода на повторение и честота на повторение 50 Хц или 20 милисекунди. Умишлено е избрано тази честота. И така, какво имаме в нашия случай? Имаме, казахме, ефективно значение на тока на входа 4,2 волта, ефективен ток 4,2 волта, на изхода ефективно напрежение, постоянно напрежение 23 волта и ток 2,5 ампера. Искам да кажа,
че тази система, разбира се, с известни подобрения и изменения, може спокойно да бъде използвана и в електротранспорта. Сега ще разберем защо. Нека да пресметнем мощността. 4,2 по 4,2 или получаваме 17,6. 17,6 вата. Това е на входа. На изхода имаме 23 волта по 2,5 или имаме 57,5 вата. Тук обаче трябва да имаме предвид, че фактора мощност не е включен. Или имаме, за това е поставено в скоби, реално имаме тук, това е така наречена привидна мощност. Фактора мощност измерен, сега няма да го ставим, но измерен фактора мощност на тази система е 0,72. Или активната мощност, чрез която ние управляваме процеса в магнитно-електрическия модул, е това е равно 17,6 по 0,72 или е равно 17,6 по 0,72 или реално това са 12,7 вата активна мощност, която отива за управление на процеса на генериране. Така. Тук вече лесно можем да пресметнем каква е ефективността на системата. Като отношение мощността на изхода към мощността за управление на входа 57,5 спрямо 12,7, 7,5 равно 12,7 или това е приблизително 4,52. Или това са 452%, ако го изразим последно. Това е за тази система. Както казахме, в случай симулираме работа под един панел, на изхода на който имаме 24 волта. Позволява, може да бъде променено напрежението на изхода в доста широки граници. В случая сме избрали такова напрежение, независимо, че тук имаме триад мотор. Благодаря за вниманието.